Пастървата е студенолюбива и много деликатна риба. Наричат я царицата на реките заради цветната й окраска и борбен характер. Има няколко вида, но най-известни са два от тях. У нас се ловят и балканска пастърва, и американска дъгова пастърва, която е по-разпространена и се отглежда изкуствено в големите планински язовири. Родината на дъговата пастърва е Северна Америка. У нас е пренесена в началото на миналия век. Аклиматизирала се е сравнително лесно, тъй като по отношение на кислорода и заобикалящата среда е по-невзискателна, отколкото балканската пастърва. Приспособява се в реки и водоеми в много широки граници. Интересно е, че в по-големите водоеми дъговата пастърва води пасажен начин на живот, докато в малките реки рибите спазват някаква йерархия и се конкурират в набавянето на храна. Във водоемите обитава откритите водни пространства, като може да бъде открита както в придънните, така и в повърхностните слоеве. До брега се приближава в търсене на храна и ако е достатъчно дълбоко. Понася температура на водата до 30 градуса и е по-устойчива на заболявания от балканката. Пастървата е трофей, който носи незабравими емоции, а при добра слука може да се хвани екземпляр с тегло около 2 кг. Преживяването е незабравимо, споделят късметлиите, и със сигурност оставя отпечатък във варичарските разкази. Просто по-често трябва да сменят блесниците, защото ги научава. Ами 2-3 пъти като мини през нея, повече не реагира на тази блесна. На 10-15 пъти на една блесна, ако няма удар, трябва да сменя. Много борбини. Да. И те са и големи. Големи са, да. Хубави са.
Хубаво се е закачила сега, не е глътнала куката. И това е защото добре за всеки пърсова. Да, трябва да са дебни пастървата. Потопили перото по-дълго време и гълта много навътре куката и си това е неприятно за рибата. Ето една хубава пастърва. Те големите е пастърва. Големи са. Може би около 500 грама е тази пастърва. Всички любители на този спорт могат да дойдат на водоем рибката и си хванат хубави пастървички. Пастървата, тези пастърви нали са отличителните им бели за които? Еми дъбовата пастърва е тъмнозелената шарка с розовата дъга по средата. Дъбова пастърва, прекрасна. Цяло и 2 грама, златиста, пастървите обичат златистия цвят. Да. Просто е на настроение. Трябва да се намери правилната примамка и въпреки, че кълвата не трябва да сменя по-често, защото привикват. Това е емоционалното на риболова, да експериментираш, да хвърляш, да видиш, да излъжиш. Значи не е много хубаво да е слънчево времето, защото е много бистра водата и по-трудно се лъжи пастървата. Ей, че водоемчето е хубаво, дълбоко е, няма закачки, което е много хубаво. Не губиш блесни. Хубави са пастървите, борбини са. Ако го приемаш като спорт, си е голямо удоволствие. Днес се намираме на един много красив водоем, близо до град Пловдив, казва се Рибката. При Стоянчо и случайно, както си вървях, гледам, а, доктор, какво правиш? О, валя, валя, късно ми дойде, късно! Сутринта беше много по-активна рибата. Почти на всяко второ, трето хвърли имаше калване. Сега е по-трудна вече. Ми обикновено за пастърва се иска много бавно водене. По принцип е близко до дъното и е хубаво блесната да е близо до дъното да върви. Затова е бавно воденето. Колкото по-бързо навиваш макарата, толкова по-нагоре се вдига при мамката. Това е нормално. Затова ако водиш бързо, ще играе отгоре. При бавно водене е почти до дъното. Точно така е. Тръгваш и почваш да пробваш като дълбочина, като на кое ниво е на водоема, дали е навътре, дали е навънка, дали иска бавно водене, дали иска лекото ичване изобщо. Просто пробваш, докато и фаниш настроението. Въпросът е, че настроението бързо и се мени, ами не обича толкова хубави условия. Много по-активна е, когато има лек вятър, когато е облачно, когато е
по-студено и така нататък. Толкова хубаво време не е активно и не знам защо. Ами да, водата е бистра и като напичи слънцето не се лъжи толкова лесно. По принцип казва, че като е слънчево се използват по-тъмни примамки, по-тъмни цветове, черно и така нататък. При по-тъмна вода по-ярки примамки. Обаче съм забелязал, хубаво ли е времето, не е толкова активно. Това е само една кутия. Тук има още две кутии, много по-големи, пълни с блесни. И трябва постоянно да се търси най-оптималната. Това се храни в този водоем. И ако мога да имитираш някаква стръв подобна на нея, миналия път излизаш на повърхността и се храниш е точно не само с тези рибки. Е с твачка. Значи минали път имаше двама колеги с мухарки, мухари и на нимфа. Нимфа, която е вързана, имитираше именно е тая малката рибка. Също имаха успехи. И беше много интересен риболов. Какво прави колегата? Фаща риба. Еми не знам каква риба, сега ще я видим като я хване. И предполагам, че го види или на бял черви, или на камола. На плувка, финта към, захрана с бял черви, има успех. Аз затова ти казах, Валю, че докато не го извади, не знам какво е. Какво в наша рана? На бял черви. На бял така, черви, като гледам тънък повод. Тънък повод, 14 кука. Валю, виж за каква кукичка става въпрос. Гледай. Няма да мога да я видиш даже. 14 кука, това е сигурно с 12 повод. С десятка повод. Да. Значи, направи сметка 14 номер кука, десятка повод, това ще рани поне едно. Това не към колко е? 8 кг. Над 5-6 кг е при всички положения. Много хубава риба, виж, чиста, няма по нея рани, няма нищо. Да. Ме снимайте го и си го пусниха Иванчето, да не се мъчи. Спъни малко ръцете напред да стане по-голям. Е, сега вече 2 кила по-голям става. Уникална риба. Ми да, той е хубав водоем с различни риби, не знаеш като хвърлиш какво може да се закачи на плувка. Щом при то тънък повод и малко кукичка такъв хубав шаран излезе. Сега с зимата са малко по-малко борбени, нормално е. Защото лято този шаран трудно ще го извади на този такъм. Да. Та не само такива риби, всички риби е хубаво да се пускат. Защото удоволствието на риболова е спорта, не е в яденето. Браво! Браво!
И еми пастървана блесна, закачена. Ето, виж как се огъва пръчката. Снимай рибата, ето тук долу. Да, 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 сега ще отпусна аванса. Да. Ай, че ми снимаш блесната, ще я видя всички тебе. Трябва да показваме блесната, нали? Не, блесната в никакъв случай не трябва да се показва. Да. Само рибата. Да. И си я пускаме. Но си живе. Щото собственика е готен и му пускаме рибата. Това си казва собственика. Ами не го познавам, ама... Сега ще такова. Да, сега ще тръгне, да. Ще се заживи, да. Тя куките, които ова са без контра. Да. Без контра са куките. Да, да. И затова... А виж там сега фанаха на пувка. Основното ми е 0.16. Като цяло, подготовката ми за по-едри риби трофейни не е такава, защото са много тънки. И трябва прекалено много време, за да може да се умори рибата. И търпение най-вече. Три червичета слагаме, бели. Отделно захранваме по 10 на 15 в момента, в който фърлим перото. Първо влакното ми е тънко, както казах, 0.16 ми е основното влакно. След което съм с много малка плувка, 0.5 като тежина ми е плувката. Надолу тънък повод 0.10. Повод горе-долу около 30 см ми е повода. Така при най-малкото кълвене или води не се усеща и можеш да засечеш и да изкараш съответната риба. Въпросът е, нали, пръчката като е хубава. Аз пак казвам, че за мен е една от най-добрите пръчки за риболов на перо е мач. Най-добре се усеща с нея. И като цяло, поне на мен ми е най-приятно да лова с този вид пръчка. Куката ми е 14, както казах, повода ми е 0.10, основното влакно ми е 16,
перото, както казахме, е 0,5. Горе-долу в момента тук сме на метър, метър и 10 и 20 макс дълбочина съм го направил. На дъното горе-долу е около, по това, което знаем за водоема, нали, 1,70 ли беше дълбочина, 1,70, някъде около 50 санта над дъното е повода. С, нали, куката говорим. Ако е за шаран, тогава вече съответно куката трябва да е над дъното. Макс сант над дъното. Начина, по който го измервам тогава, е с сондичка от лово. Измервам си дъното. Шаран да се лови, трябва сръвта да е долу. С подходяща захранка, макс сант над дъното. Ми шаранче. Мина перо, бял черви, с малко захранка пак от бял черви, тънък повод и ще си играем. Въдицата по пътя? Въдицата ми е мач. Успяваш ли да умориш рибата по този начин, как... Еми, опитвам се. Какъв начин да уморяваш рибата? Лек аванс. И държа да се поумори, сама да се умори. Понеже ми е много тънък повода и ще скъса. Колко е повода? Повода ми е 10. 10 повод, 14 кука. Пръчката ми е доста добра. Така че не мисля. Все пак внимавам. Страх ме да е напъна на ушо, ще скъса. Или пък ще ми иди върха. При тънък повод аванс трябва да е малко по-отпуснат, понеже ще скъса. Пръчката, ако е хубава, може да се огъва, но пък повода, като е тънък, трудно ще стане изкарването на самата риба. И затова трябва по-леки напани. Ми тук, да, мисля, че е по-голям този шаран. Ами така мисля, по начина, по който се бори, съда, че ще е по-голям. Трудно може да уловиш, тъй като той спира да се храни. Ами да, принципно отгоре-долу, докъм по това време вече приключва шарана, но пък тук имаме късмет. Според тебе това късмет ли? Еми всичко е късмет. Любителите на това хоби могат да дойдат тук и с най-голямо удоволствие да се забавляват. И да си изпробват уменията и късмета най-вече. И въдиците. Въдиците, да. Много е важно пръчката да е хубава. Защото иначе не се получават нещата. Няма как без въдица в ръка да не се изпита това удоволствие. Браво на Адашо! Аз се измъчих повече от тебе, да? Ами... да се надяваме, че ще го изкараме все пак. Свърши лентата. Да го проверим. Дали е по-голям от предишния, който извадихме или... Да, а специално не за какъв риболов си дошъл по-точно? За пастърва. За пастърва? Да. Значи ти си се подготвил за пастърва? Ами да, не очаквах, че и шаран ще има. Тоест... ще удари и шаран.